Днеска Министерски съвет прие проектите на закони от пакета данъчни закони. Освен това, приехме проекта на ЗИД за изменение на закона за обществените поръчки, който е част от ангажиментите ни по ПВУ. Най-важното и значимо в този закон е, че се прекратяват порочните практики, свързани с инхаус процедурите, като спираме възможностите за превъзлагане. Вече няма да може търговско дружество, което прилага инхаус процедури, да превъзложи на фирми, които не могат да се явят и да спечелят обществена поръчка по реда, по който това следва да се случва прозрачно и публично. Благодаря.